Честит празник, Стара Загора! Ей! Страхотни сте, бе, хора! Ей, всеки път, като се върна тук и се зареждам като батерика, ей! Всеки път, като разбера, че ще идвам насам и се нахвам, ей, така до тук, ей, хора! Казвам се Петю Петков, викат ми шайбата. И за мен е истинско удоволствие да бъда и този път на празника на най-позитивния, най-красивия, най-зеления, най-щастливия град България, Стара Загора! Ей, обичам ви, бе! Е, някой ден, като удъртея, и моя внук, като ме попита, дедо, ти имал ли си голяма любов в живота си? Ще му кажа, Минчък, имах! Моята голяма любов в живота бяха Зара Линките. Най-хубавите хора в България! Честит празник! Страхотен град имате, бе! Трябва да се гордеете с него! Трябва да се радвате! Аз не познавам човек, който да е дошъл в Стара Загора и после да казва, ами град като град, или може и по-добре, не. Всички казват, ей, човек, ако всички градове в България бяха като Стара Загора, цяла България ще да е супер, ей! Празнувайте този празник на този прекрасен град, забавлявайте се и го обичайте. Защото не само аз, всички ние от комиците сме влювани във вашия град. Всеки път, когато ние се връщаме тук, го правим с огромно удоволствие. И за да не кажете, че говоря просто празни приказки, аз съм ги довел с мен. Затова сега посрещнете един човек, който дори няма нужда от представяне. Това е тежката артилерия на хумора в България. Едрия кокъл на хумора в България. Човекът, който е влюбен в изящните изкуства и в изкуството на изяждането, дами и господа, Стара Загора, за мен е чест и удоволствие да представя моя добър приятел, Любо Нейков! Добър вечер, Стара Загора! Здравейте! Изключително сме щастливи да попаднем на най-красивото място. Виждате Петю Петков шайбата колко е превъзбуден от това, че се намира на най-хубавото място в България. Искам да ви кажа, че ние не случайно сме тук. Също така искам да ви кажа, че в този живот няма много логика. Ако човек тръгне да търси логика, няма да я намери. Няма логика днес в Стара Загора да е празник, а аз да съм такъв пълник. От малък брат ми свири на цигулка и мечтая да е на сцената. 5 години изкара академия музикална, какво ли не учи. Аз 5 години пълнех запалки с газ в подлеза до нас. Сега аз съм на сцената, а той в подлеза свири на цигулка. Няма логика. Чета във вестника, хората си застраховат всичко. Кой си застрахова крак, кой си застрахова корем, кой си застрахова задник. И аз се замислих, ме няма логика Кристиано Роналдо, ако рите задника Дженифър Лопес, общата застрахователна сума да е по-голяма от вътрешния брутен продукт на България. Няма логика ние като мнозинство да гласуваме за едни, а да ни управляват теко мнозинство. Няма логика, не знам, аз не мога да намеря логика. Вие намирате ли логика? Няма, ама така е. Няма логика това да е най-свестният град в България, а столица да ни е София. Няма логика. Общината с най-големи приходи, развиши, а столица ни е София. Няма логика. Ако питате защо комиците сме тук и винаги ще идваме, и сме идвали винаги в Стара Загора, аз ще ви кажа, ами има логика. Има голяма логика, защото тук е моят приятел, най-младият кмет в България, най-красивият кмет в Европа и най-умният кмет в света. Живко Тодоров с неговия екип. Заповядайте, господин кмет. Е, той ще ви каже има ли логика или няма. Заповядайте вие. Йордан Николов, заповядайте, господин заместник кмет.
господин заместник кмет, за мен е чест и почитание. Ще кажете няколко думи вие. Здравейте, старозагорци, здравейте, приятели. Честит празник, да сте живи и здрави. Радвам се, че има толкова много млади хора тази вечер. Искам да ви уверя, че с вас ще направим така Стара Загора да бъде все по-красив град и да го обичаме все повече. Нека да благодарим на всички, които са спомогнали нашия град днес да е това, което е. И благодарение на вас да направим така, че да гарантираме и бъдещето на този град. Защото истинското богатство на Стара Загора сте вие. Благодарение на вас нашия град е жив. Благодарение на всички млади хора, на тези, които ще създадат поколения в Стара Загора и ще продължат нейното бъдеще. Пожелавам ви да сте живи и здрави, забавлявайте се, защото днес е празник и направете така, че да имаме повече щастливи повари. Честит празник, живи и здрави! Аплодисменти за най-младият кмет, аплодисменти, дами и господа, и за заместник кметовете и председателя на общините, на Общинския съвет Емил Христов и новоизбраният млад кмет на Стара Загора Тихомир Димитров! Здравейте на всички, днес сме първият ден в длъжност и още нямам опит, така че искам само да поздравя, честит празник и нека това да бъде една много хубава вечер за всички. Честито! Много хубаво вика да е, някаква пломба ме цъфна в окото, чага, е. Ще я запаза. Сега, а относно тинейджерите разбрахме, това изявление е относно техните родители. Дами и господа, сега ще разберете причината или една от главните причини вашите дъщери да бъдат тук тази вечер. Кой? Да чуя много шум за Криско! Не приличам на другите, които може да ги имаш, може да ги нямаш. Кво знаеш нищо за мене, идвам за всичко, не дължа нищо. Не приличам на другите, които може да ги имаш, може да ги нямаш. Кво знаеш нищо за мене. Започваме с смъкнати гащи, дигнати чаши, папа партито важи. Ще мачкам и газиме, брат, пачкам за пачките, брат, скачам на мазгите, хай! Хай, чувам се от Загора, бе! Хай, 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 само! Хай, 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 повече, пиков часа автогара. Папа съм мажика, ти свара, с уиски правим си по-горещо от Сахара. Не приличам на другите, които може да ги имаш, може да ги нямаш. Кво знаеш нищо за мене, идвам за всичко, не дължа нищо. Не приличам на другите, които може да ги имаш, може да ги нямаш. Кво знаеш нищо за мене, тако брато чувал, викам скачам ти гамбара. Има мара и гамара, сяка пута и похара. Не познавам ме провала, само газа през кижава, моите другите са брава. Чупи губи, да ви чуя, хай! И сам лише са натискат да са вътре, брат. По-силно са то са! Хай! Хай! Няма, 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 няма да се молим, брат. Какво да спорим, ако си душу с гешбера, значи ще говорим. Аз съм маргарина и салама, ти си типов хляб. Не искам да си ми приятел, брат, без зах или позод. Хай, хай, ръцете горе, хай, ръцете горе, да ви видя сата за. Хай, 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 хай. Кво знаеш нищо за мене, идвам за всичко, не дължа нищо. Не приличам на другите, които може да ги имаш, може да ги нямаш. Кво знаеш нищо за мене. Ако има бит крал, со викай ми краля. Ако има поп-фок, ще му служа.
Ако бях дим, шак да съм в твоето гърло. Ако съм уиски, брат, че ма пиеш от дъно. Ако бях марихуана, вече щеше да ме пушиш. Ако бях учебник, брат, че има какво да се научиш. Ако бях дилъж, да гъбро, да дам големи боци. Ако бях влюбен, вече щях да има коци. Твоя газък те е само още. Хей, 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 Стара Загора, хей, само. Хей, хей, 3, 2, 1, сказък. Не дължа нищо, не приличам на другите, които може да ги имаш, може да ги нямаш. Кво знаеш нищо за мене, идвам за всичко. Не дължа нищо, не приличам на другите, които може да ги имаш, може да ги нямаш. Кво знаеш нищо за мене. Щи празник всички зарали, бай бе. Сва става брос. Може малко да ми извиниш музичката в мониторите, че нова чувам. Забавлявате ли става вече, всичко наред ли е днеска? Между другото ми казаха, че Стара Загора не са били много шумни. Ще ви чуват ли в Нова Загора? Ай, чуй малко ще! Продължава татка, беби. Следващ път ще е много лесно. Знаете, когато каже Кръско, вие какво трябва да кажете? Със сигурност не е Живко Микс. Ето къде има и туалетна хартия. Ако някой иска, ако му трябва, няма проблем. Почваме, хей, Крис Кол! Хей, Крис Кол! Хей, Крис Кол! Хей, Крис Кол! Хей! На никой не робувам, респектен си купувам и не се опитвай. Папа-папари за мен, дай ми, нощи, безкрайни диджея ще са подпали. Пускам мои спичвей и вокали, басо дупка, от шука. На моето парти си вира за гуска, жена ти заска. Щета на пуска, иска сладко ги за созна блюска. Много гъч, не можем да се разминаме. Много пушек, не можем се разпознаеме. Виждам много хора, море, търся само един човека, който ни кара да не заспим. Да ви чуя, Крис Кол! Кой, Крис Кол? Да ви чувам, Крис Кол! Хай, Крис Кол! Хай! На никой не робувам, респектен си купувам и не се опитвай. Хай, не заспивам, вечерта съм аз. Няма град, в който да не съм като в нас. Не заспивам, вечерта съм аз. Няма град, в който да не съм като в нас. Започвам Стара Загора, Варна, Пловдив, хей, Русе, Плевен, Папа, Парти, Мазо, Кетчуп, Чубрица, Шумен, Добрич, Бейби, Гъса, Сиджира, Велико, Търново, Габрово, има луд в ефира. Аз казах Бургас, Лек, Файтър, Москва, Шпек, Хасково, Богородица, и там човек, Ловеч и Стара Загора. За то говори и знам особено хора. Ямбо, Сливен, брат, Материя, Супен, Супен, Гъса, Лък, Враца, Кисин, Дио, няма град, който да не съм. Хей, Крис Кол! Да ви чуя, Крис Кол! Хей, Крис Кол! Хей! На никой не робувам, респектен си купувам и не се опитвай. Хей, не заспивам, вечерта съм аз. Няма град, в който да не съм като в нас. Не заспивам, вечерта съм аз. Няма град, в който да не съм като в нас. Обаче Стара Загора ми е най-добър вечер, още и подлева. Хей! Следващото парче е много специален поздрав. Всички красиви жени тази вечер. Хай! Изкарахте ли си едно готино лято? Имаш ли много качество тази година? Все повече да има. По-малко двойки също сега. Хай! Аз искам цяло лято да си с мен. Цяло лято да си до мен. Сега! Всички скачай, скачай, скачай! Хай! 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 Хай, 3, 2, 1, и градина, смокиня, направим съда, со запол, ах топол, цяло лято барди има, градина, смокиня, направим съда, со запол, ах топол, цяло лято барди има, градина, смокиня, направим съда. Со запол, ах топол, цяло лято, сега тази час да ви чуя. Градина, смокиня, направих съна. Со запол, ах топол.
Бургал и цяло лято. Надявам се да сте имате много готини спомени. 2013 ви е по-яка, 2014 още по-яка. Сега правим втора част на скачането. Готови ли са още по-да малко да разшинкнеме? Скачай, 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 скачай! Хай! Не си за никога, отсъня ми, отсъня ми. Искам цяло лято да си с мен, цяло лято да си до мен. Не си за никога, отсъня ми, хай, аз искам цяло лято да си с мен. Ево, бейби. Зара ли си, ло, бейби? Тук ли сте Старата Гора, бейби? Следващото парче ръцете долу. Продължавам. Моля ви ръцете долу. Три, две, едно. Ръцете горе, хей! Кво ма гледаш, брат? Да, много сме! Кво ма спираш, брат? Да, много сме! Хей! Кво ма държиш, брат? Да, много сме! Очите на могили, бе двегата на гохили. Хей! Диска сме извадили и наредили. В багета, в обличието ти сме свили. Паре ме люди ми като сошчили. Очите на могили, бе двегата на гохили. Нови мацунаки за тунайт сме открили. Аз си викам, бляга, тя ми са... Ще да спукам това, не имай да бе уели. Очите на могили, бе трагата на гогили. Влизам двете доли и излизам с поли сили. В баговата сметка аз гоня, влизаме и вече сме се зашили. Очите на могили, бе трагата на гогили. Хей! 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 Като дал са после чус. Хей! Хей! Добре, че как си тук ли сме? Хей! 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 Как сте? Хей! Като дал са после чус. Когото да имам брат се не стига. Трима си ги и виж как ще го вдига. Само още 5 минути, ей са! Учите на Софина, потрошете да ви видо! Хей, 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 още две готелчета и ще го пипа. Очите на завида, вътрецете и на ципа. Непознати номера звънят, не вдигам. Всеки понеделник по чове събирам. Много мразя като извини, не ги намирам. Очите им гримирам, брат. Хора, моля! Мазаляка, брат ми! Пълна маса чашки! Кой ма ми сваля врачки? Да, да, най-добро е! Хей! Хей, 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 кво ма гледаш ток съм, чутка мама. Хей, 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 като нов съм, пози че слав се. Ей, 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 кво ма гледаш, хей, хей, как си там, врали положението. Ей, като нов съм, мина толкова време от последната ни среща. Не повлекло за те изога, защото бях леща. Не помня, и нормално да не помня. Хей, хей. Мина толкова време от последната ни среща. Не помня какво са те изога, защото бях. Не помня, и нормално да не помня. Хей, три, две, едно, аз казах, кво ма гледаш, брат, да, но сме. Кво ма гледаш, брат, да, но сме, нали. Хей, кво ма гледаш, брат, да, но сме, извини. В баговата сметка аз гоня, мили, бейби. Да, да, гоня, мили, верно е. Да, но сме наредили, не е верно. Да, но сме, извини. Стара Загора, догоди сме, бейби. Кво ма гледаш, ток съм, чушка мама. Хей, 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 хей. Като нов съм, пози че слав се. Ей, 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 ей. Кво ма гледаш, ток съм, чушка мама. Хей, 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 хей. Като нов съм, пози че слав се. Последно, кво ма гледаш, брат, да, но сме. Кво ма гледаш, брат, да, но сме, нали. Хей, кво ма гледаш, брат, да, но сме, извини. Учите на могили, ма крагата, ляко кили. Да сте живи и здрави, зарали. Много ви обичам, бе. Той чуе за Ангел Моисей също така. Димсон. Правим една кратка почивка и продължаваме. Благодаря и след малко продължаваме. Аплодисменти за Криско! Видяхте ли го Криско? Колко е мъничек, колко е слабичек, какъв голям талант. Толкова е малък, че още пазарува от магазин за детски играчки и дрехи. Аз пък за сметка на това, е, тоничко с малко талант имам. Благодаря ви, колеги. Но пък съм толкова дебел. Така е. Искам да ви кажа, че като съм се родил за пръв път, за да ме изкъпат, нашите са ме водили чак до Черно море.
Добре, че поне сега има нова магистралата, стигат по-за бързо. Да, като съм стъпил на 50 стотинки, съм ги правил левче. Да, а като съм стъпил на левче, го правя на цяла чиния алпака. Е, кмета вика, бе, нещо много се развалил, бе, немаш никаква форма. Не си прав, кмета, имам форма. Кръгла, дебела, ама форма. Форма на глобус, ама форма, поддържам си формата. Заместник кмета Данчо Никола вика, не, ти просто имаш бавен метаболизъм. Викам, не бе, господин заместник кмета, имам гладен метаболизъм. Той вика, нищо, нищо, на теб ти е едър кокала. Бе, къв едър кокал, баща ми да не е динозавър, бе. Това е кокал, голям мек кокал. Много хранен. Между другото, забелязали сте ли колко разкопани улици има в Стара Загора? Аз минах оттам. Но спокойно говорихме с кмета, той каза, че всичко ще бъде асфалтирано. Не на кръпки, а на цяло. И понеже знае, че ние много обичаме да идваме в Стара Загора, защото тук са най-красивите жени. Така е, така е. Затова кмета направи нови детски градини. Само не знам велоалеи за какво ще прави. Аз колело няма да карам. Той вика, не бе, хубаво е като хапнеш в някакъв хубав ресторант тук, примерно форума, примерно Венецията, като хапнеш, след това малко да се пораздвижиш на колело. Вика, бе, ти ми уби най-големия кеф. Човекът хапне, трябва да легне. По-хубаво това. Между другото, само ние дебелите хора, ако има тук дебели, те ще ме разберат. Не се крийте и без това не можете. Не се крийте. Дебелите хора, ние сме много готини, защото сме идеални съпрузи. Ние не тичаме по чуждо, просто защото не мога да тичаме. А и около нас винаги са най-красивите жени. Заместник кмета вика, е как около вас само най-красивите жени? Ами така е, бе, кмете, толкова съм дебел, че имам собствена гравитация. И те идват. Така е. Толкова съм дебел, че мене цифровизация ме не лови. Даже GSM-ите губят обхват около мене. Да. А сега искам да ви представя едни други мои страхотни колеги. Петю Петков, Шамета и Кръстило Фазаро! Тате! Айде върви, бе! Тате! Искам да питам, а защо тебе мама като ти вика винаги се криеш под леглото? Аз съм господарен на тая къща и мога да се крия където си поискам. Айде да тръгваме, че днес имаме празник и майка ти ни чака. Какъв празник имаме днеска? Ух, тъй, празна глава! Твойта! Празник на Стара Загора, народният ти град. Не го ли обичаш? Обичам го, как е, тате? Обичам го като шоколад. Ще ми купиш ли шоколад? Няма да ти купя шоколад. Защото за да ти купя шоколад, трябва да изтегля кредит. Какво е това кредит? Сега ще обясня. Кредита е все едно, че си се напишкал през зимата. Що? Първо ти е топло и приятно, след това ти става студено и гадно. Айде, тръгвай. Тате! Къди? Що ти е синьо окото? Щото кихнах. Как така? Кихнах в гардероба на Чичо ти Гошо. Съседа. А що съседите се изнесоха? Щото майка ти излиза да пуши гола на балкона, затова се изнесе. Айде, тръгвай. А верно ли мама те бие всяка вечер? Не е верно. В събота е на дискотека. Тате! Какво бе? В училище ще строят нов басейн и учителката каза всички родители да помагат. Ще помогнем на драго сърце. Утре ще занесеш две кофи вода в училище. Айде, тръгвай. Как е въобще в училище? Аз да те питам тебе. Как е в училище? Нормално. По математика? Нормално. По български? Нормално. А ти друга дума се е нормално? Не знаеш ли? Знам, а ти нали ми забрани да псувам? Добре, тате. Още да ми донесеш на двойчица и тия две шамарчета ще получиш. Добре, ще задам два въпроса. Казвай. Ще ми дадеш ли 5 лева за сладолет и защо не? Ето, видиш ли как се отговаряш? Няма да ти дам 5 лева, защото така. Айде. Тате, бе. Уволниха, бе. Нямам пари. А защо?
съкращение, моето момче? Ме изгониха от училище. Защо? Съкращение, бе, тати. Ай, сега ти чупа главата, аз на тебе! Я сега се раздвижиме малко. Така. Всички така. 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 Готови сте? Готови сте за най-красивите момичета? Балета на комиците! Данной гитаре я тихо прильну, осторожно и бережно трону струну, и она отзовется, зазывно звеня, добротою наполнит тебя и меня. Гитару настрою на лирический лад, и тропинкой крутою уйду в звездопад. Ведь бывают гитары, они зазвенят, и большие оркестры покорно молчат. Искам сега да чуя много шум и да посрещате така, както само вие тук в Стара Загора може да посрещате две от най-бързо изгрелите и най-прекрасни звезди на рап и поп музиката в България. Представям ви Ангел и Мойсей! Добър вечер, Стара
Окей, има проблем. Това не е нашата музика. Върви някаква друга музика в момента. Аплодисменти за прекрасното излизане, което направихме тази вечер. Грешките се случват на всеки и това ни прави хора, това ни прави част от вас, защото ние по нищо не се различаваме от вас. Окей, готови ли да забавляваме Стара Загора? Стефче, готови? Имаме ли готовност? Ако нямаме готовност, мога импровизираме. Аплодисменти, че започнахме най-накрая. Дигаме нивото, още! Окей, поздравяваме ви с този бас. Окей, ръцете горе! Хей, хей, окей, окей, чу, чу, хей, слушай, when I go to work, true winner, jeans skinny, like Squidward's, yeah, looking for your girl. Just visiting my cat daddy and I took her downtown to New York. Mexico, mama call her winner. Swish her full of niggas, daddy call her tipper. Baby got her, shorty gonna finish. Shorty ass chicks and a skinny wants a labor cat. Daddy want a doggy cat, daddy want a memo, yeah. Rock your skinnies, they for reject, I remember. In competition, see the crease, they surrender. Smoking white, left gush, now we're going till November, yeah. Move your arms like a wheelchair stunt, yeah. Drop your arms, love and show me like buckets, yeah. Tell one of my no sick to bring this shit. Pick up to my bros, yeah. It's a king out of shit, drop it. Музиката в монитори, музиката нагоре. Okay, okay. Get away, but I know that I don't ever born, never stop, cause you never gonna win every day. Sitting in the middle of the pop, man, just know that you will never stop me. And I know that you're a little bit of cocky, you ain't never gonna stop me. Every time I come, my nigga gotta sit, and then I gotta go, and then I gotta get it, then I gotta blow, and then I gotta shoot that for little chicken, and keep that baby doing, cause it doesn't matter, cause it's a little bit of whatever, thinking that they think about a poem, but I pay, girl, so I'll never get to make it feel so good, but I guess that I'm always, and then I gotta get it. Hey, and I know until then, I'm a little bone, you better call that family, but I never stop anymore, I'm on the best. Come and do it, sit on the back, and I'm a chest. Bag in the east, and I'm back in the west. Come and give me more, I'll never give you less. Feel in the street, feel in the press. Really wanna know what's next? Do you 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 really wanna know what's next? Ladies!
give me your mind. Give me your love, yeah, and give me your mind. Give me one chance, baby. Give me your love, yeah, and give me your mind. Give me one chance, baby. След всеки размазвейшън да няма гравитейшън, а яко изаквейшън. Що за ситуейшън? След всеки размазвейшън да няма гравитейшън, а яко изаквейшън. Това беше само една вмятка, като за добър вечер, добро утро, кой както си го сеща. She give you up. She give me body when I'm a leave. Yeah, she's a kind girl when I'm finally. I got a woman. You got a whoop? I got a woman. Hey, Tico, sushi. She give me money when I'm a need. Yeah, she's a kind girl I'm trying to leave. Swank. I got the woman way over town. She's good for me. Oh, yeah. Okay, drum she and give break. Me money when I'm a need. Yeah, she's a kind of a friend of me. И бабничко за всички дами, може ли? Специално може. За всички лейди в тази вечер. Благодаря ви много. Ние много държиме, освен Синбет сте тук да плющиме и да се люляме всичките. Да покажем и наистина, че обичаме музиката и че това, което правим е наистина най-хубаво, когато случва, когато е с връзка заедно с вас, а виждайки те усмивки срещу мене. Това ме прави щастлив. Благодаря ви, Стара Загора. Пускаме следващото парче. Един въпрос, който задавах на всички вас миналата година. И че сещате за кой става въпрос. Шо ме. Е, колко и да изтарахме Стара Загора? Може ли ни помогнете за следващото нещо между другото? Сутрин лягаме! Вече ставаме! Не го бачаме! Лягаме!
сте, бе, Стара Загора, е, това е перформанс, разбирате ли? Истински машинки, бе. Окей, пускаме го, брат ми, в този случай. Ей, днеска техниката на ни обичам, а нас ни е много хубаво да си прекараме, брат, с вас. И да гърбиме, готови ли сме с теб, че пускай. Окей, тигаме нивото нагоре. Ей, ей. Окей, Стара Загора, един въпрос към всички вас. Има ли горди българи тук, които уважават българската народна музика? Ако наистина има, нека пеем заедно. Сега, готови да ви чуя! Изгряла ясна звезда, сал за тебе, томе, томе, изгряла. Окей, всички го знаете, Стара Загора. Готови ли сте да скачаме? Ставам, да, осъзнавам, какво? Колко много. Верно. Парите свърших. Леле. Едва завърших. Окей, колко това знаете, сте на Криско. Сега да ви чуем. Съжалявам. Не мога да те купя. Май пак нямам. За да те заключа. Аз ти давам. Окей, виждам супер много свежи лица тук това вечер. Знам, че всеки не си казвате едно и също и то. Сутрин, вечер, де попаднахме, кой де? Станахме. Сутрин, вечер, хей, абе вие, какво си говорите? И една история, поръча на пинкаста на Г2-3. Сутринта глава, боли сърцето, ти не съм започвал така. Телефона за звъня, добра идея ми, то че пък съм парти без пари. Няма да те убеждавам, дреки, чеки, изходи. Ако нямаш време, просто заради до рода си горе, си бичи на пеките, да ги мисли, да гъска вече ги пъти. Мотил ги друг път. Да ви чува Стара Загора! Хей, хей, хей! За да те заключа, аз ти давам важното от всички, че ако оставам. Готови ли сте да разходи по щара, ще веда Стара Загора? Сутри, вечер, депо, паднахме. Кой ден? Станахме. Сутри, вечер, абе вие, какво си говорите? Ей, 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 кръв е толкова на ер, порен ефир. Няма ще издържа майзик ви. Само съм ако издадал съм, без да иска пак да мазал съм. Кръв е толкова на ер, порен ефир. Няма ще издържа майзик ви. Окей, това си го раз, сега всички заедно. Изгряла ясна звезда, сал за тебе. Абе вие, какво си говорите? Не, не мислим, сега, защото партия е тук, тази вече Стара Загора, благодарим ви! Пускаме следващия трак, малко чупките в креста, шоу ме! Да покажем, окей, I'm begging you, put your love in hands up, put your love in hands up, baby! Okay. What you doing? What you say? What is he coming? Is he going? Listen. When he won't die? So anytime I bleach, you let me go. Anytime I seek, you let me know. Anytime I reach, you get me, yo. But I'm glad that you just let me go. I'm on my knees while I'm begging. Cause I don't wanna lose. I'm in the house, I'll spread in the cold that my heart gets fat. But I'm back, I'm begging you, come on. Begging, begging you. Put your loving hands out, baby. To understand, yeah. Try so hard to be your man, yeah. The kind of man you want in the end, yeah. Only take it, I begin to leave again, yeah. An empty shell I used to be. Yeah, because you brought the shadow of a man was getting over me. Over me.
avoid the placement. For me, you're good, gentle, and embrace it. What have you put it into replacement? You're the wrong way, track in the girl. Only for the picture, anyway, to be the good, to be out of like the kind of one the best way should. You don't need to know what, how to attack the back, come on. I'm fighting hard to hold my own. Yeah, just can't make it all alone. Okay, I'm holding on. I'm just a gone about a fade to fade. I'm begging, begging you, put your loving hands out, baby. I'm begging, begging you, put your loving hands out, darling. Put your loving hands out, baby. Стара Загора. Следващото парче искаме поздравим всички неиздържали хора, които искат повече от живота, защото го заслужавате всички. Ей, шоуме! Аплодисменти за първото парче, което ми заби и се пуша точно на време. Окей, Стара Загора, може ли да ви е ръцете горе? На всички готови ли сте на Клоти Плащаро? Откача един джон, болезно за лебото, ще ни звъна, после че в момента ползва микрофон. Музиката кивовата, боди движете телата, пита, пускате главата, пита. Принципно не бия, че настава олевия, ти направо си страхотен гледа, пак си уборота, вече сме окръчи, после ми се бачи, що зара така. It's your life, ladies! Не дей да мислиш, че това, а ще го позволя, поредната игра, без това. Дай ми свобода, за да разбера дали истина, реалността. Готови да извикаме заедно, повече! От нас. И когато се почувстваш, не спирай да танцуваш. Как да спреш, като може да си леш? Как да спиш, като може да гърмиш? Не дей да мислиш, че това, а ще го позволя. Поредната игра, без нива. Дай ми свобода, за да разбера дали е истинска реалността. Колоните, елате повече. Скачвам, повече, повече. Скачвам, повече, повече. И за всички любители и фенове на дъбстепа. И какво? Повече. Това момче ще ви покаже как се танцува на това парче. Гледай. Повече. И Стара Загора заедно. Повече. Повече. Благодаря ви, благодаря ви. Окей, благодаря ви много. Продължаваме след малко, втора част. Очаквайте да си пазите снимките, защото след малко ще снимаме доста.
Абе, хубаво си тук с вас, бе! Топло! Стара Загора винаги си е топличко, бе! Еми да! Вие знаете ли към студ в София? А знаете ли колко студено? Абе, хора, тук въздуха е топъл, мирише на липи. София, знаете ли към въздуха? Като ескимоска прътничка, бе, хора! Студени мирише лошо! Абе, студ ви казвам, бе! Събуждам се, искам да отида до туалетната. Излизам аз, гледам, докато съм си спал, съм си облекал три пуловера и донището за скиве, хора! Отивам в туалетната, там хлебарките играят на хокей по земята, бе! Нещо трака, поглеждам зъбите на дядо ми тракат. Ама в чашката, с вода! Сарам ти поиск... Къде си, бе? Няма никой! А, да пусна нещо, трябваше да глътна един литър антифриз, да пусна две капки, бе, хора! А, тъй къв студа, бе, тука е супер, бе! Излизам навънка, половин час не мога да си отключа колата, накрая пала и тая колата сама замина на юг като птиците, бе! Тръгнах пеша, качвам се в рейса, ама си пъхна тука ръцете в джубовето, викам, крадеш ли, бе? Не, бе, батко, само да се ги стопля! По телевизията казват, Бриджит Бардо погодява. Мечките звънат от парка в Белица, не искали да заспиват. Без такива акумулаторни отдела и топли тухли, бе, хора. В парка, знаете ли, какво се случва, бе? Минах през парка ми, червите стърчат като пирони от земята, бе. Статуите треперят от студ, бе. А видях една котка да бута друга котка да запали, бе. Абе, сериозно ви казвам, знаете ли, какъв е студ, бе? В тия магазините за очила продават бонус очила с търгалки за лед. Абе, хора, кучетата както пикават по дървета и замръзват, бе. Адски студ, ви казвам, на вас тука ви е супер, бе, ей. Вие живеете в друга земя, бе, хора. Радвайте се, бе. Студено ли ви? Не. Как ще ви е студено на вас тука в Стара Загора? А сега ще ви стане още по-топло, знаете ли защо? Защото тук на сцената ще се качат не кой да е, а самите Deep Zone! Сега да си изкараме една страхотна вечер, нали? Ние сме Deep Zone и ни пращаме цялата си любов, пакетирана с музика. Yeah.
драги хора! Много сме щастливи, че сме тук с вас на вашия празник. Имате стени страхотен град. Много харесваме Стара Загора. И продължаваме следващите песнички. Дитко, какво си ми подготвил тази вечер? Специално за този момент сме приготвили най-новата ни песен, която ще пуснем след няколко дена. Тя се казва Няма не. И започва ето така. Тази вечер, както и никога не казвайте не. Yeah.
Хареса ли ви няма? Не! Очаквате видеоклип от другата седмица. Ще се радваме да се видим все по-често, така както едно голямо семейство. Заедно! Завинаги! Като този момент! Вечна българска песен. Сега, с Мария! Последна нощ, ей-ей-ей, утре ме очаква. Поглеждам през прозореца, дали навън вали. Не ме е страх, не искам на останък. Това сега, така както го харесваме всички.
много. И сега ще пеем още една песен, която съм сигурна, че всички вие знаете. Този път не се трябва да пеете с мен. С нея поздравяваме всички хора, които вярват в чудеса. Защото чудесата се случват само на тези, които вярват в тях. А тази вечер чудесата ще се